Здравейте хора, днес ще играем Brawl Stars и ще вдигам Legendary. Не знам колко щастие ще има. Да, за сега забелязвате, че Едгара ми на 1100 купи, Леона ми на 1100, Кита ми на 1075 и мотиса ми ще ми свали. Много е трудно на ранките. Тук бух. Избирам аз. Всъщност ще го банна. Защото не играм много добре с буха. В момента след тази игра ще ви покажа колко до Legendary съм и колко съм митик. Добре. Сега съм около 5060. 5760, извинете ме. Мити 3. Се надявам много скоро време да вдигна Legendary. Като видите Masters от другия или от вашия отбор, не се надявайте на победа или загуба. Защото аз бях с един сърч, който имаше преди новия сезон 35 ранг и беше мастър. И загубихме. Справим се. Стил Добре, че няма Джан, че направо стана отбора на Електрос там. От чемпионшипа. Сега нека да видим Legendary. Кажете ми, как може да пише Mythic 3 и да има това за Legendary? Как? Не мога да го разбера това. Пас! Найс, първи гол. Добра асистенция, всичко го направихме супер тук. Правя така към тарата. Тарата е там. Внимателно. Добре. Така. Да, розички! Влез ми с хайпера! Как трябва да го спася? 5 мм беше. То няма милиметър, че толкова близо. Не! О, като видях толкова близо розата, мале. Приушам. Честно. Те за сега имат най-голям шанс за първи рунд, доколкото виждам. Те ни ръшкат като... Той! Не! Вкарвате. Футфа. Като не се пане джем... Да. Сега забелязах, има и старши. Тук ли е тарката? Не? Айде, плюс един гол за тях. Нямаше стана! Гати рано, брач. Това не го мразя в Brawl Stars. Да, не са ли равностойни? Айде де! Давай, супер! Супер!
Откъде дойде това тарче малко? Ето я роз. Очаквахме. Така, ето колко процент съм. Искам да видя какъв е акаунта. Естествено 2018. Била Legendary, сега пак ще стане. И то 2018 пак. Гати. То 2019. Един герой на 1000 купи. Срамно за такива купи. 4 героя пак срамно. И тук вече не е срамно. Тук е нормално. Окей. Тук какво да играя? Не знам. Не знам. Какво? Кое най-много ме дразни? Първо. Най-много ме дразни Сърч. Това. Второ. Кой да избера? Мисля пак Рико. Аз много често избирам Рико. Той ми е фаворит. Добре. Пабло. Да, наверно да е китаец, да мога да играе. Да играе китайската Brawl Stars. И да му дават ботки и да мисля, че не сме ботки. Тъпам. Чува се какво правя. Добре, имаме Барли Тролър. Мистер Пито ме дразни. И горе-долу Брок. Най-много ме радва, че имаме Барли. И Едгар е много добре. Мале, Митик 1. Няма да гледам много, защото Митик 1 може да ми направи мен да ме направи на Митик 2. Те играят много предпазливичко. Добре, добре. Водим ги като проценти. Те нямат 1%. Те не могат да влязат, което е много добре за сега. Вече могат. Което е много зле. Просто лоша новина. Мале! Супер! Събрах го. Аз като ви вляза с хайпер, тегото ви го няма. Имам ли го хайпера? Да. Брок, на къде стреляш? Мен там не няма. Скоро и теб тук няма да те има. Много в момента се използва хайпер чарджер. Добре, печелим. Тя съм по-ясно. Тако ми скеря, брат, да ми 100 лева. Там това не се случва. Не. Сега. Кире. Браво. Не ми харесва. Моля те, Едгар! Добре! Мале, те почнаха да керат много яко. Мале, не, аз много се притеснах, като ги видях съм се път. Добре. Поне тази игра на Митика да го вземем. Да я вземем. Между другото, това пин с пирамидката, имате ли го?
Аз да. От първия ден, когато го пуснаха. Килвам. Просто играх с ниски броуъри, ако го нямате пред... ви казвам как да го получите. Добре. Малко ще съм токсик. Точно така. Събрах супер мисля. Добре не съм. Така. Само да не керят пак по същия начин, ще е супер. Ето няма как да челят сам. Може и да имат малък шанс, но това малък шанс няма да е днес. Особено пък когато имам хайпер. Ето GG. Добре, тази игра беше много добра. Стар плеер? Не, Рена. Silver 3? Кога го вдигна Silver 3? Много бързо. Къде е рикошета? Наскоро вдигнах Silver 2. И затова си чудя как. Чуден късмет, даде ми Legendary. Със сарказъм. Тук пак също такъв късмет имам, мале. И това макса ли ми? Не. Добре, тая игра се надявам да спечелим. Много ми е трудно след толкова. Тук знам какво. Тук знам кой да бана и кой да взема. Банвам. Медгана не го взема. Така. Банвам тик. Другите ще вземат гром или нашите. Нашите да вземат Карл. Много добре ще. Аз го сменям, за да не мога да ми вият броуър да не го вземат, защото като ги знам какви мишки са на ранкет. Не, ако ми даде GM Grab, добре, Белозер. Това е много добър мап за Мортис. Едва ли ще ми даде да взема Мортис. Кой ли да бана, се чудя аз. Мисля да бана някой, който е добър, ама да не е от тези трите. Този. Или шелката. Фактически, ако ми взема Кенджито. Защото друга контра на Кенджи няма. За мен. Аз чудя защо като съм ги направил на Power Level, Микото ми седи тук. Нашите. Имат. Ти можеш да вземеш... Не! Взеха Мопс. Не. Какво ще правим? Карл, вземи Карл. Това вземи. Биби! Това беше най-добрия шанс. Да. Не, Спайк! Ходзон! Писа ми от това Ходзон. Бана Сърч. Някой може да бана Сквик. Това, ако ми прочете, мислите, ще е много яко. Бънни. Или те. Или баннаха Барли. Имаш ли Кенджи? Имаш ли Кенджи? Крико. Сквик. Ти... взимай. Защо взе?
Пак ли има руса? Тая роса ще й направя русата. Сяваме тая роса, бе. Русата си направи. Русата и косата. Това видео може да стане по-дългичко. Пък ако Дина Legendary. Че заслужава. Пенк. Динамайк. Трябва някой тролър. Трябва. Не знам. Какво ще правим? Надявам се Динамайка да няма трето голд. Надяваме се да видим надеждата ни. Дали струваш? Ето, не знам. Метеорик Фейм! Ай, стига! Стрелваш в мене. Аз ще стрелям. Браво, Динамайка, сайк. Оп! Оп! Какво правиш? Какво правиш, миличка? Найс. Мале, аз съм ще ги кера. Преби розата, моля ти се, на. Ще кажа, че ме кериш. Найс. Ма няма да го кажа. Шегувам се. Просто правя много килове. Не, няма да чупиш. Ще чупиш, ама аз не чупа. Не знам защо си го уеснах така. Яко. Мале, кошета, колко добър избор беше. На видео може да бием Метеорик Фейм. Може би. Подчертавам, може би. Метеорик Фейм го разкатах 300 пъти, ама имам предвид като да направим победа с него. Първи рунд го взимаме ние. Ако не съм стар плеер, кой трябва да сте стар плеер? Се чудя. Добре. Пак то Метеорик Фейм и Legendary. Това се беше лош пик. Добър е. Добри пикчета имат, ама не мога да ги играя. Какво направи този Dynamite? Моля те. Емс. Найс. Абе, Dynamite, ти кериш, бе, брат. Да, това го взема тук. Най-вероятно. Взимат го, то Dynamite. Ги слевите. Пописали. Добре. Какво е? Не да правим. Естествено. Добре, почвам да се връщам. Сега те иска Dynamite да направи също. Искат ли розата да умре? Много интересно. Аз като гледам тя самата, да, ама. Ти мечтата е. Добре. Моля те, използвай си, ако ще хайпера сега. Много е важно. Бием. Не. Не задължително. Не пука. Аре, Руса. Мачкай! Бих Метеорик Фейм! На видео! Айде, мачкай! Я, сега вижте.
75к 2018. Колко героя на 1000 купи? Има логото на новия код. Метеорик фейм. Маля. Предпоследна игра до Legendary. Трябва да спечелим. Водя, мисли си всичко. Не банвайте Леон. Аз съм легенда. Не. Банваме Леон. Много съм странен. Шегувам се. Не банвайте рикошета, че ще ви банна главата. Добре. Банна Ханк. Мале, забрави за Ханк. Един път бях с Леон срещу Ханк. И го бих. Eze грома. Вземи. Как ще биеш Леон? Аз па Леон. Рико. Къв пик ще имат те хора? Пайпър. Защо взеха Грея на нашия Егаси? Те взеха всичко. Ninja Gear 10. Пърл. Ако ни вземат пърл. Ох, не взеха нещо. Добре. Найс. Това е много добър пик. Първа може да убие Грома и Карала с един гаджет. Така. Добре. Пак то... и наши ли има такъв бък с легенда? Не знам, бък ли е какво? Не дай да стреляш, моля ти се. Искам да сме family friendly. Те въде за сега взимат. Трябва да се никъм на Катлеон. Не мога. Ей, ще да е фрикара. Добре. Живеем. Доза на Грома. Моя легенда. Моя Дайнамайк е мейн. Ама най-добрия мейн. Моля те! Best of best. Не, само не дай да умира. Не дай умира! Как си го уейсна? Маля. Как го уейсна? Ако искате да уейснете нещо при мен, казах ви първа с един гаджет може да убие това. Той няма шанс. Няма да пробва шанс. Има шанс. Сега почвам да кълцам Грома. Каралчо, сгрешил си човек. Браво! Не. Он браво. Вот. Как не го уби Карал? Ага. Добре, добър план. Признавам. Аз съм признателен. Нямаше как. Имаше, пък шанса беше 0.01. Моля те, Дайнамайк, не дей да умираш. Защото първо уби един, пък втори не може. Моля те, Пърълчо! Направи нещо, Пъръл! Моля! Не дей умира. Добре. Имате шанс. Имате. Просто пази спокойствие. Добре, притискате ги. Найс.
Добре. Добре. Не, много, ама. Първочо! 805! Как? 805 Dynamite бомба! Да беше пуснал бомба. Или пък първо. Е така. Убива го, искам грома. Какво стреляш? Така няма да направиш нищо. Ако искаш загуба, ще я получиш. Не искам да спра да не издаваме. Добре. Държах му лошия гаджет. Лошо. Признавам, тук не направих всичко. Маргрома много добър пик. Точно за това мап. Тук го печели, без този гром. Без супер. Бием Карла. Бием. Без супер и без глупости. Точно. Така. Колко са Карла. Дивидим. Тук. Тук съм надеждата. Добре. Знам как да го доджвам. Знам. Не съм загубен. Загубен съм. Това е най-напечената игра. Аз се опекох на слънцето, маде. Аз гледам и нашите и това, който целяш. Не. Точно така. Грея на малко. Няма да го ръшкам. Колко? Добре. Жив съм. Те не са, ама. Първо. Нашите!
Знаех си. Окей. Добре. Оцелвам един. Окей, добре. Само кой? Damn. Nice. Можеш. Ти си легенда. Само в мечтите. Как ще загубиш? Колко човека трябва да те керат? Минус 89. Просто нямам думи. Джин... Това може да е ласт. Моя има ханг. Моя има ханг. Джуджу, ако тая спечели, ще се успокоя. След тази ще спра клипа. Не, няма да го спра. Ще го кача и след това ще пусна. Веднага след това ще пусна втора. Не веднага. Браво, Хан. Много ти смешно, Менди. Освен да гледаш как сме към завода, друго не знам. Какво? Как друго нещо е толкова силно? Не мога. Ханк. Ханк. Ханк! Браво, бе! Машинка! Просто машинка. Легенда. Браво. Найс. Найс. Това не е найс. Гледай. Няма да бягаш. Няма да бягаш. Добре. Менди Скенди. Колко си як. Менди Скенди. Джуджу музю, кстати, смотрела. Това Джуджу много дразнещо. Не. Здесь намерю.
Не, найс. Там. Довърши. Давай, Менди. Менди съм туториал. Добре. Яко загубим. Как? Стягам се. Да, ние починем. Мале, спасих сам себе си. Мала съм френгли пост и така. Това е за днес, хора. Надявам се да ви е харесало видеото. Не забравяйте да ударите палеца нагоре. И чакайте втора част или трета, или не знам. И това беше от мен. Чао!